Да. А, Днешната лекция ще бъде по аюрведа и ще говорим за шесте вкуса, за влиянието на тези шест вкуса. Така, а, да, преди да започнем да говорим за шесте вкуса, аз искам да кажа някои основни неща за аюрведа. Така, аюрведа се превежда наука за живота. Така, не е точно медицина. Така, нещо, което искам да ви попитам, дали вие сте запознати с трите доши. Преди да започнем да говорим за вкусовете, трябва да кажем нещо за трите доши. Да, и ще ви помоля да напишете в чата плюс, ако сте запознати с това понятие доши. Доша, доши. Да. Аз ще кажа, това са капха доша или капа. Да. Добре. Велислава пише, не съм. Маргаритка пише да. Добре. Ще спомена накратко нещо и продължаваме. Така. Да, само секунда. Така, една картинка, за да бъде а, раз... Да, за да може да видите. Така, трите доши са, тук е написано на английски, трите доши са вата, пита и капха. Така, вата, накратко, тя се състои от два, т.е. всяко от тях се състои от два от петте първоелемента или маха бхутхи. Да. Това не е толкова съществена информация. Вата се състои от въздух и пространство или етър. Пита, конституцията пита от вода и огън. И капха от вода и земя. Така. И това са трите основни доши, които определят физиологията на тялото и неговото функциониране. Според аюрведа, здравето на човек или човек да бъде здрав, това е равновесие между тези три доши. И когато някой от тези три доши бъде извадено от равновесие, независимо дали бъде увеличена или има недостиг на тази доша, това става причина за възникването на някоя болест. Да, това изваждане от равновесие ще предизвика нарушение в функционирането на тялото. Отначало то ще бъде слабо проявено и постепенно ще се засилва този ефект. Така. Да, също искам да кажа, че
на картинката са показани условно доминиращата от тези три доши. Да, както може да видите, преди това искам да кажа, че във всеки организъм съществуват и трите доши. Да, и при раждането, в организма на различните хора, някой от дошите може да бъде по принцип по-силно проявена от другите. Да, и как на тези картинки се виждат в този човек на картинката отляво, при него вата доша е по-силно проявена от останалите доши. И затова той е по-слаб. Такива хора обикновено са енергични, по някой път могат да бъдат дори хиперенергични. Ватата, т.е. въздухът може да... въздухът е лесно подвижен. Това е качеството, което характеризира вата доша. Така, това са хора, които се движат много, общуват си усилено. Да, по някой път са по някой път не могат да седат на едно място. Да. Следващата конституция, следващия тип, когато е картинката по средата, когато преобладава пита доша, или това е огънят и водата, когато в тялото на човек доминират тези две стихии. И такива хора, също така те са енергични, целеустремени, те могат да бъдат избухливи, на средно телосложение, както се вижда. При ватата телосложението е по-скоро слабо телосложение. Да. При доминиране на пита доша човек може да зачервява се лесно. Така. Общо взето, вие разбрахте, огънят се проявява, огънят е лесно да забележим в такъв телесен тип. И картинката в дясно, капха конституция или капха доша. Т.е. преобладават първо елементите вода и земя. Такива хора са уравновесени, малко по-плътно телосложение, не са особено активни, но са миролюбиви. Така. Сега ще ви помоля да напишете в чата дали ви стана ясно. Дали може да продължим. Това беше накратко. Да, Велислава пише благодаря. Да, Мариета, да, Блага, да. Добре. Така, благодаря ви и продължаваме. Аз ще оставя картинката, за да си сверявате. Това е единствената картинка за тази вечер. Така, и причините някоя доша да излиза от равновесие могат да бъдат няколко. Една от нещата е подобното привлича или увеличава подобното. И
говорим за вата доша. Ще дам такъв пример. Вата доша има много въздушна конституция. Това означава, че въздушна подвижна. Ако много се движим, ако постоянно размахваме ръце, ако говорим много, ако си общуваме усилено, да, увеличава се ватата. Също така, ако навънка духа силен вятър и не излезем навън, също така ще се увеличи вата доша. Още един пример за пита конституция. Това е тя се характеризира с силното присъствие на огъня. Първоелементът огън. Да, излизаме на обед през лятото в някоя пустиня. Слънцето пече силно. Разбира се, пита доша се увеличава. Увеличава се неимоверно. Да, и капха доша. Ако навън вали дъжд и е студено. Капха доша се увеличава. Да, и самите ние отвътре започваме да произвеждаме слуз. Т.е. появява се хрема. Започваме да кашляме. Също така, ако не се движим и сме капха конституция, ако седим на едно място или спим дълго време, така увеличава се. Така, и най-главната причина обаче, която оказва влияние на дошите, която може да ги увеличи или да ги намали, и това всъщност е и главната връзка, която ние имаме с този свят. И това е храната. Така. И ние общуваме най-много с този свят благодарение на стомаха си, с помощта на стомаха. Да, не на очите или на ушите, но с помощта на стомаха. И храната най-силно влияе на равновесието на дошите. И затова в Аюрведа най-голямо значение се отделя на диетата. Описват се качествата на храната и това как различните храни влияят на равновесието на дошите. Те могат да ни разболяват или да ни лекуват. Хипократ е казал, нека вашата храна бъде вашето лекарство. Да, в Аюрведа Аюрведа казва нещо подобно, но малко по по-различен начин. Аюрведа казва, ако не спазвате диета, защо да взимате лекарства? Защо да се лекувате? И също така тя казва, ако спазвате правилната диета, също така няма нужда да се лекувате. Тоест, почти същото, което е казал Хипократ, но малко по-подробно, според мене. Но значението е същото. И за да се обясни финното влияние на храната, Аюрведа разглежда 4 различни категории. Всяка храна бива категоризирана според 4 различни принципа. Първият принцип това е раса. Раса е едно от значенията на думата раса, това е вкус. Всяка санскритска дума, ако отворим някой речник на санскрит,
най-вероятно за всяка има по около 2 страници. За всяка дума има обяснение около 2 страници. Раса, да, това е вкус, може да бъде привързаност, може да бъде движение, но ние го разглеждаме като вкус. Така, Маргаритка, вашия микрофон се включва. Така. Да. Втората категория, това е енергията, която получаваме от определения вкус, определената храна. И се нарича вирия. Може би сте чували маха вир. Някой, който е силен. Вир. Е сила, да. Вирия е сила. Енергия. Така, третата категория, това е випака. Да, на български после вкус или вторичен вкус. Това е вкусът, който възниква след усвояването на дадена храна. И четвъртата спецификация, това е наричана прабава. И това е специфично действие. Първата, втората и третата и третата категория, те са взаимосвързани, докато прабава, специфичното действие, то е обяснено за всяко лекарство, за всяка храна по-отделно. Тоест, то не е задължително да бъде свързано с логически с първите 3 категории. Така, и всяка храна има всички тези 4 характеристики. И това определя качеството на отделната храна. Така, вие сте това, което ядете, или по-точно, вие или ние сме това, което усвояваме. Да. Така. Нещо искам да кажа. Подхода, да направя едно обобщение едно сравнение между подхода при лекуване на болести, на нарушения, сравнение между това какво прави съвременната медицина и това, което предлага аюрведа. Да, съвременната медицина ще взема астма, болестта астма. Тя предписва едни и същи лекарства, независимо от това какъв тип конституция има човек. Тоест, независимо от причината за астмата. Докато аюрведа казва, аюрведа разглежда всяка болест конкретно за определения човек според неговата конституция, т.е. телосложение. Така. И астмата от какво може да бъде причинена? Нарушаване на капха доша, т.е. на водата и на първоелементите вода и земя. Така. И причината ще бъде такава, че в белите дробове ще има повече слуз. Така. Ако причината е вата в ляво, т.е. много въздух, въздухът е директно свързан с нервната система. И това и проблема ще бъде увеличаването на ватата. Нервната система, тя е причината за възникване на астмата.
съвсем различна. Също така, астмата може да бъде предизвикана от нарушаване на питата. Огнена вода. Или в белите дробове се натрупва влажна топлина. Да? Тя е по-различна от нарушенията при капха конституция. Там е слуз. Да, слузта не е топла. Така. И лечението във всеки от трите случая ще бъде различно. Също така, да, еднакви болести биват лекувани по различен начин. От друга страна, различни болести могат да бъдат третирани по един и същи начин. Например, болести свързани с вата. Не можем да заспим безсъница. Така, не можем да ходим в тоалетна по голяма нужда. Запек. Проблеми с нервите, болки в ставите, главоболие. Да, всичко това е разстройство на вата доша. Външно болестите се различават, но причината е една и съща. Това са принципите на аюрведа. Така, нека да започнем постепенно с 6 вкуса. И започваме с приемането на храната. Ако езикът ни е сух, ние не усещаме вкус. Така че е необходимо малко вода. Да, по някой път, вероятно сте чували такива препоръки. Първо, преди да започнете да се храните, изпийте, приемайте определено количество вода. Така, на езикът му е нужна вода, за да започне да усеща. Ако разгледате картинките, ще видите, да, започваме с капха. Това не е толкова важно. Сега накрая ще кажа за това. Да, водата е особен вид капха. Така. И според аюрведа има 6 вида вкусове. Сладък, кисел, солен, лют, горчив и стипчив. И цялото разнообразие от вкусовете е всъщност комбинация от тези 6 вкуса. Всеки вкус е комбинация от 2 елемента. Първо елемента – маха-бхута. Маха-бхута е в единствено число, първо елемент, които са земя, вода, огън, въздух и ефир или пространство. И започваме с най-важният вкус. И той, разбира се, е най-известен, но и според аюрведа той е най-важен. И това е сладкият вкус. И така, той е комбинация от земя и вода. И той трябва да преобладава в храната. Всички вкусове трябва да присъстват и не е правилно, ако някой от тях систематически отсъства. Ако отсъства продължително време от рациона на някого, определен вкус, се появяват съответните разстройства, съответните заболявания. Трябва да присъстват, но това, че трябва да присъстват, не означава, че трябва да бъдат в една и съща пропорция. В зависимост от конституцията на човек, от неговото телосложение,
някои от вкусовете може да преобладава, друг да бъде в малки количества. Така. Сладкият вкус трябва да преобладава, казахме, но не захар. Сладкият вкус не означава бяла захар. Бялата захар не е полезна, но това не означава, че трябва да спрем сладкият вкус. Така, сладък вкус. Някои сигурно знаят. Оризът има сладък вкус. Така. Пшеницата, картофите, бананите, кестените, бобовите, нахуд, леща, грах. Да. Много от храните съдържат в себе си сладък вкус. Понякога сладкият вкус може да бъде силно изразен. Например, формите или захарта. Захарта не е задължително да бъде бяла. Така и сладкият вкус е комбинация от първоелементите земя и вода. Така. И кое е характерно за сладкият вкус? Какви качества има той? Той е студен, тежък и влажен. Така. Това се получава, като сравняваме качествата на първоелементите вода и земя. Студен, тежък и влажен. И е очевидно, че вие може да видите, че съответства на конституция Кабха. И това означава, че той я увеличава. Подобното увеличава подобното. Така. Приемайки сладка храна, се увеличава кабхата. Така. Да. Хората с конституция кабха не трябва да прекаляват с нея. Така. Какво дава сладкият вкус? Какви са основните му качества? Той захранва или подхранва, отолява. Той отолява глада и жаждата също така. Захранва означава, че увеличава мускулната маса. Така. Вкусът е сладък. Каква емоция предизвиква? Така. Емоцията има връзка между вкуса и емоцията, между грубото и финното тяло. Така. Всеки вкус предизвиква различни емоции в ума. Всяка емоция по същия начин предизвиква определен вкус. Има връзка между вкуса и емоцията. Емоциите също така могат да изваждат от равновесие някои от дошите. Така. И емоцията, която предизвиква сладкият вкус. Това е... Може ли някой да познае? Ако искате, напишете вашето предположение в нашия чат. Можете ли да предположите? Секунда. Радост, пише Мариета, щастие.
Така. Точно така. Предизвиква удовлетворение и любов. Така. А когато прекаляваме със сладкият вкус, той може да предизвика завист, алчност. Така, ако прекалим. И сладкият вкус увеличава капхата, не влияе особено на пита и намалява вата. И това означава, че сладкият вкус се препоръчва за пита доша, т.е. повече сладко за хората, които имат огнена природа. Средно количество за вата, тези, които са постоянно в движение, и не се препоръчва да се прекалява на хората с конституция капха. Така. Преминаваме към следващият вкус. И това е киселият вкус. Той е комбинация от земя и огън. Първоелементите земя и огън. Така, вие виждате, тези първоелементи присъстват в пита и в капха доша. Така. Първо ще кажем за качествата. Качествата могат да бъдат топъл или студен, тежък или лек, влажен или сух, т.е. увлажняващ или изсушаващ. Така. Киселият вкус, той има следните качества. Така. Топъл, тежък и влажен. Така, топъл е заради огънят, тежък е заради земята и влажен е заради комбинацията от двете. Така. Киселият вкус повишава капха и пита. Точно така. Видяхте, че два от първоелементите присъстват в едната и в другата доша. И той намалява вата. И хората с вата конституция могат да употребяват много кисели продукти, капха средно и за пита се препоръчва да не прекаляват. Така. Киселият вкус той освежава. Помага за отделянето на различни субстанции от организма. Той разрежда кръвта, намалява кръвното налягане, повишава апетита и увеличава, т.е. включва храносмилянето. Каква емоция предизвиква киселият вкус? Може ли да предположите? Да, ако искате, напишете в чата. Предположете киселият вкус. Каква емоция може да предизвика? Така, раздразнителност, облегчение. Така. Може да предизвиква завист.
Той кара човек да излезе извън себе си и да погледне навън. Киселият вкус може да предизвика любознателността в нас. Но в големи количества предизвиква завист. Така. Преминаваме към следващият вкус и това е соленият вкус. Той съдържа в себе си първоелементите вода и огън. И тук можем да видим, двата първоелемента присъстват в пита конституция и водата присъства, т.е. един от двата първоелемента присъства в капха конституцията. И какви са неговите качества? Соленият вкус е топъл, очевидно, той е тежък и е влажен. Така. И трябва да знаем, че ако ядем много солено, течностите се задържат в организма. Така. Това означава, че соленият вкус увеличава капха и пита. Намалява вата. Ватата може хората с вата конституция могат спокойно да ядат много солена храна. Пита конституция средно и за капха конституция се препоръчва да се ограничават от големи количества солена храна. Т.е. да не прекаляват с солта. Да. Има такива диети, които са модерни, казват изключете солта. Така. Това е много неправилно и би било, последствията биха били би имало големи последствия за хората с конституция вата особено. Тоест, те няма да... Ще им е трудно да успокоят ума си. Бялата сол, разбира се, не е полезна. Да, това е сол. Да, бялата не е полезна. Така, има хора, които могат да напишат книги, колко е вредна солта и така нататък. Много често това са хора, чиято телесна конституция за чиято телесна конституция не се препоръчва да приемат много сол. Да, и те са се ограничили, дори може да се е спряли за определен период и това им е помогнало. Така. Но това не означава, че за всички солта, спирането на солта за известно време ще помогне. Не. Така. И каква емоция предизвиква соленият вкус? Може ли да предположите? Така. Напишете в чата, ако имате някаква идея, каква емоция предизвиква соленият вкус. Добре, ще ви кажа. Алчност. Така. Соленият вкус предизвиква глад и жажда. Киселият вкус беше предишния и той предизвиква желание да ядем. А соленият вкус кара човек непосредствено
непосредствено да яде. Соленият вкус като положителна емоция, той предизвиква жажда за живот, желание да живеем. Така, алчност, когато прекаляваме с соленият вкус. Следващият подред вкус, това е лютият. И той съдържа в себе си първо елементите огън и въздух. Така можем да видим, тези първоелементи съществуват в пита и в вата конституция. И това означава увеличава пита и капха. Тоест, извинявам се, пита и вата и намалява капха. Така. Това означава, че капха, хората с капха конституция могат да ядат повече лют вкус. По-пълните хора с тях е благоприятно да ядат люти чушки, например. Така. За хората с вата конституция лютият вкус е средно препоръчителен, а хората с пита конституция, с огнена конституция, за тях е добре да не прекаляват. Така. Да, също така има мнение, че диетите без подправки, тук говоря за продължително време, диетите без подправки са благоприятни. Така. Подправките, т.е. диетата без подправки за определено време, не за дълго време, тя може да е благоприятна за хората с пита конституция. Хората, в чието тела храносмилателният огън е достатъчно силен. Така. Лютият вкус предизвиква отделяне на храносмилателния сок. Повечето подправки те имат лют вкус. Кимьон, някой може да знае, че се добавя кимьон за подобряване на храносмилянето. Повече кимьон през зимата, когато е студено. Черен пипер, червен пипер, кориандър, кардамон, карамфил, асафетида, тмин. Тези последните са повече индийски, т.е. повече използвани на изток, не е задължително да са индийски. Така, може ли да предположите каква емоция предизвиква лютивият вкус? Ако имате желание, напишете. Така, поглеждам какво е написано. Облегчение и яд. Така. Подобно гняв вече Антонио оцени. Злоба, ненавист, облегчение за предното. Да, извинявам се. Извинявам се. Да, яд и гняв. Познахте злоба и ненавист. Така. Лютият вкус стимулира човека. Той премахва мързела. Отстранява инертността. Така, има такъв израз спортна злоба. Тоест, такава по-контролирана злоба.
желание за действие. Така, следващият вкус, това е горчивият вкус. Той представлява комбинация от първо елементите въздух и ефир. И тук е лесно да се види, че тези два първо елемента присъстват в вата конституцията. И качествата на горчивият вкус са: той е студен, той е лек и той е сух или изсушаващ. Така, и понеже първоелементите, т.е. всичко съвпада с вата конституция. И това означава, че той възбужда или увеличава вата конституция. И съответно, т.е. и намалява другите две, пита и капха. Така, горчивият вкус е много полезен за хората с пита конституция, средно полезен за тези с капха конституция и не се препоръчва да се прекалява с горчивият вкус на хората с вата конституция. И горчивият вкус, всички лекарства са горчиви като цяло. Да. Той осигурява пречистването на организма, пречистването на тялото. Детокс, детоксикация. Дава възможност на токсините да се отделят от тялото. Така. И по някой път, дори за хора с вата конституция, се препоръчват горчиви билки. Така. Не знам дали някакви храни, които са горчиви. Така, интересно е, че лайката нейният вкус е горчив. Така, има едно растение, карела, в Индия. И той има горчив вкус и предлагат в малки количества преди ядене. И ако започваме с малко горчив вкус, всички вкусове започват да се усещат. Да се усещат по-силно. Да, за соленият вкус е точно обратната. Ако добавим малко солен вкус, дори не много, той прави така, че не усещаме другите вкусове. Ако добавим малко сол в нещо сладко, да, не ни е вкусно след това. Горчив вкус грейпфрут. За лимона ще стане въпрос по-късно. Малко по-късно ще кажа за лимона. Но в лимона присъстват два вкуса, комбинация от два вкуса. Горчив и кисел, извинявам се. Така, каква емоция предизвиква горчивият вкус? Може ли да предположите? Напишете в чата, ако желаете. Емоцията, която предизвиква горчивият вкус. Така. Да, има такива метафори. Изпива горчивата чаша. Така, емоциите, които предизвиква горчивият вкус. Така.
на разположение, на удовлетворение, тъга. Точно така. Тъга, разочарование, обида, отчаяние. Точно така. Благодаря, Марията Антония. На удовлетворението, то може да накара човек да се стреми към промяна. Така, горчивият вкус дава възможност да се променим. Също така, горчивият вкус отваря очите. Отваря очите, буквално и в преносен смисъл. Да. Горчивият вкус ни кара и да усещаме по-добре вкусовете и да виждаме по-ясно света. Тоест да излизаме от илюзията. И преминаваме към последният, шести подред вкус. Това е стипчивият вкус. Първо елементите, които съдържа той, това са въздух и земя. Така. Въздух, вата, земя, капха. И качествата, които притежава стипчивият вкус, които предизвиква стипчивият вкус, качествата, които притежава, извинявам се, са той е студен, лек и сух или изсушаващ. Така, за пита конституция се препоръчва, т.е. е благоприятно да приемат голямо количество стипчив продукти с типчив вкус, за капха конституция средно количество и за вата конституция не се препоръчва големи количества стипчив вкус. Стипчивият вкус той запушва. Той запушва всичко. Той може да предизвиква от една страна запек, но да, спира движението на потоците в тялото. Спира движението на течностите в тялото. Така, като положителен ефект на стипчивият вкус, той прави така, че раните зарастват по-бързо. Така, прави така, че кръвта да се съсирва по-лесно. Така, какви продукти могат да имат стипчив вкус? Зелената ябълка, т.е. ябълката, докато още не е озряла. Тя има стипчив вкус. Така, нарът също така съдържа в себе си стипчив вкус. Да, стипчивият вкус може да помогне, когато човек не може да спре да повръща. Тогава е необходимо да опита стипчивият вкус. Така, какъв вкус има, т.е. какво друго нещо има стипчив вкус. Кората от дъба. Кора от дъб. Така. И може ли да предположите каква емоция предизвиква стипчивият вкус? Така, ще се радвам да напишете, предположете. Стипчивият вкус. Представете си го, помедитирайте и напишете какъв вкус може да предизвика. Така, сдържаност,
Достатъчно близко е, да. Така, като положителната емоция е това, че дава възможност на човек да погледне навътре в себе си. Точно такава много прилича на сдържаност. Това са да, хората, които са интроверти, т.е. съсредоточават се вътре в себе си, а не навън, са по-сдържани, наистина е така. Ако се прекалява с стипчивият вкус, това може да предизвика страх. Също така може да предизвиква комплекси в човека, когато се прекалява. Така. Да, някакви въпроси има ли? Аз ще продължа. Има още. Това, че минахме повече от половината. Да, ако има някакви въпроси, ги задавайте. Аз накратко ще разкажа за няколко минути болести или нарушения, здравословни нарушения в зависимост от това с кой вкус се прекалява. Да, казахме, че не трябва да присъстват всички вкусове в нашия рацион. Да, за определен период можем да ограничаваме някои от вкусовете, но не се препоръчва за дълго време. Така. И започваме с сладкият вкус. Ако се прекалява с сладкият вкус, без да се употребява лют вкус заедно с него, може да предизвиква наднормено тегло, затлъстяване, диабет, възпаление на очите, нарушаване на кръвообращението, повръщане, летаргия, заболявания на белите дробове, респираторни заболявания, простуда. Да, това са неща, които са очевидни. Следващият вкус, аз накратко разказвам, следващият вкус, това е киселият. Да, възпаление на кожата, сърбеж. Така, прекаляването с киселият вкус може да предизвиква бързо стареене, виене на свят, проблеми с зъбите, също така с очите, натрупване на токсини в кръвта. Така забавя заздравяването, зарастването на раните. Така, следващият вкус, това е соленият. Може да предизвиква възпаление, проблеми с ставите, ставите стават неподвижни, проблеми с кожата и той може да предизвика прекаляването с соленият вкус, предизвиква бръчки. Също така, прекаляването с соленият вкус предизвиква падане на косата, оплешивяване. Така предизвиква проблеми, т.е. също може да се случи и с зъбите. Така, падане на зъби. Следващият вкус, това е лютият. Така, болки, припадъци, сухост в устата, изтощение, слабост. Така, горчивият вкус, това са разстройствата, предизвикани, свързани с нарушаване на вата конституцията. Така, изтощени, загуба на реч,
режеща болка, сухост в устата, жажда, също така, запек, треперене, тремор, болки в главата и ригидност. И шестият подред вкус, това е стипчивият. Припадъци, запек, също така болести, свързани с ватата. Жажда, сухост. Това беше накратко болестите, свързани с прекалената консумация на някои от вкусовете. Всичко зависи също така от нашата конституция. Човек с капха конституция, човек в чието тяло пита и капха преобладават, горчивият и стипчивият вкус няма да има толкова голямо влияние върху него. Защото те разстройват вата, точно увеличават. Тоест, това би било благоприятно, докато не се прекали наистина. Така. Следващото качество на храната е вирия. Енергия или сила. Вирия се превежда като енергия или сила. Така. И може да бъде топла или студена. Така. Топла или студена, това означава на определена храна и трябва допълнителна енергия, за да бъде възприета, за да бъде смляна, за да бъде обработена от стомаха. Ако и трябва допълнителна енергия, това означава, че нейната сила е студена или охлаждаща. Ако самата тя стимулира храносмилянето, означава, че нейната енергия е топла. Така. И топла вирия имат лютият, соленият и киселият вкус. А студена вирия имат сладкият, горчивият и стипчивият вкус. И вирия, това е непосредствено влияние на пита. Защото на пита конституция, защото само тя е топла или само тя възбужда. Непосредственото влияние може да е увеличаване на огъня или намаляване на огъня. Възбужда или намалява на огъня. Топла или студена вирия. Така. Също така, вирия или сила, тя може да има изсушаващ ефект или овлажняващ ефект. И тук вече пак са разделени на две части по 3 вкуса. Така, изсушаващите вкусове, това са лютият, горчивият и стипчивият. Докато овлажняваща вирия имат сладкият, соленият и киселият вкус. Така. Следващата категория е випаха. Вторичен вкус или послевкус.
Този вкус е първият вкус, първичният вкус, раса, това е вкусът преди да бъде усвоена храната. Тоест в момента, в който храната попада върху езика, тогава вкусовите рецептори дават първичният вкус, раса. Вирия, или това, за което говорихме, увлажняващият или изсушаващият ефект, засилващият храносмилянето или намаляващият храносмилянето. Вирия, това е ефектът по време на храносмилателният процес, процесът на усвояването на храната. И випак, извинявам се, випак или випака. Така. Това е вкусът, който остава след усвояването на храна. Така, в началото в устата вкусът е сладък, след това в стомаха и в тънките черва има стопляне, т.е. вкусът е кисел. И третата степен, тя е в дебелото черво и вкусът е лют. Така. И това може да бъде сравнено. В вкуса, в устата се задейства капха доша. В стомаха и тънките черва се задейства пита доша и в дебелото черво се задейства вата доша. И така, много набързо разказвам за това. Раса. Първоначален вкус сладък. Вирия. Студен. И випак или випака сладък. Сладкият вкус накрая си остава сладък. И той намалява храносмилателният огън. Следващият вкус, киселият. Така, първоначално кисел вкус, той има загряващо влияние на храносмилянето и випак, после вкус, също така е кисел. Така, третият вкус, той е соленият. Той също така загрява, топъл, увеличава храносмилянето и неговият вторичен вкус, той е сладък. Така и тук вече можем да видим, че випака на сладкия, на соленият вкус е сладък. Тоест, това означава, че ако ядем нещо солено, накрая ще изпитваме, ще бъдем удовлетворени. Така. Интересното е, че трите вкуса, които остават, солен, лют, лют, горчив и стипчив, и трите вкуса имат един и същи випак. Вторичен вкус. И той е лютият. Така, лютият, горчивият и стипчивият, вторичният вкус на всичките три е лют. Тук можем да отбележим, че вирия на лютият вкус е топъл, т.е. затоплящ, а на горчивият и на стипчивият е студен или охлаждащ. Така. И ние получаваме удоволствие чак от випака, от випак. Така.
ефектът основно идва от това, което усеща езикът, не от това, което усеща езика, а от випака. Тоест, след като бъде усвоена храната. Така. Захарта и солта и двете довеждат едновременно до удовлетворение. Ако някой ограничи и двете, и солта, и захарта, има такива диети, той ще ходи постоянно неудовлетворен. Защото ще доминира, какви вкусове ще доминират? Киселият и лютият вкус. Като казвам вкус, тук имам предвид випак, вторичен вкус. Да, човек, който ограничава сладкото и соленото, да, ще има проблеми с щастието. И випак, това е влиянието за по-дългосрочен, в по-дългосрочен план. Това, което усещаме с езика, ни дава моментно удовлетворяване. Лечебният ефект на лекарствата и растенията идва от випака в по-дългосрочен план. Също така аюрведа препоръчва да не се взимат определени треви, билки, лекарства дълго време. Дори за сериозни заболявания се препоръчва след определено време да се прави почивка. Тоест, взима се 43 дена, след това се почива 2 седмици, след това отново. Аз давам пример. Тоест, да не се прекалява с едно лекарство, т.е. да не се взима продължително време без прекъсване. Така. И последната характеристика, това е прабхава. Да. Това са уникални качества на храната, които не влизат могат да бъдат характеризирани във връзка с останалите 3 категории. И прабава се отнася основно до лекарствата. Така. Шрила Прабхупада казва, че за здравето на хората Бог Кришна е дал 2 неща. Така, лимонът и джинджифилът. Да? Така. И се твърди, че те нямат отрицателен ефект. Така. И нека да ги разгледаме според днешните категории. Така, лимонът каква раса или какъв първичен вкус има? Може да пишете. Битър лимон. Нали има такъв такава напитка. Така. Кисел и горчив е лимонът. Така. Неговата вирия или охлаждащо или затоплящо влияние, т.е. студен. В топло време пием лимон. И неговият випак, вторичен вкус, също така е сладък. Така. И за него е характерно, че той не изважда от равновесие нито една от 3 доши. Успокоява всичките доши. Горчивият вкус ободрява и тонизира тялото.
успокоява. Тоест успокоява капхата, така. Киселият вкус подобрява храносмилянето и възбужда апетита. Тоест облегчава ватата. И понеже има охлаждащо влияние, вирията му е студена или охлаждаща, това означава, че успокоява пита доша. Тоест това са трите доши. Киселият вкус на лимона, това не е тази киселина, която дразни. И лимонът има сладък випак и доставя удоволствие. И захранва тъканите в крайна сметка. Тоест той не предизвиква дразнене в стомаха. Да. И ще разгледаме набързо и джинджифилът. Така. Каква раса има джинджифилът? Какъв първоначален вкус? Лют и сладък едновременно. Той дава енергия. Така. Неговата вирия или неговата енергия е топла. Тоест, възбужда апетита. Така. Випак или вторичен вкус. Сладък отново. За ватата и за капхата той е най-добър. А хората с пита конституция трябва да не прекаляват. Въздейства на всички тъкани. Да. Въздейства на всички тъкани. Това е специална прабава. Така. За джинджифил това е специална характеристика. За да бъдат възприети определени лекарства, определени билки в аюрведа, са необходими така наречените носители. Тоест определен джинджифилът въздейства на всички тъкани. Има различни продукти, които са носители, т.е. носители могат да донесат лекарството до определен орган. Джинджифилът донася до всички органи. Различни видове носители има в аюрведа и най-известните носители това са млякото, меда, маслото ги и джинджифила. За маслото, може би меда е меда и маслото ги са най-разпространените, най-използваните носители. Така, джинджифила храносмиля, стимулира храносмилянето и помага на дихателните органи. Облегчава освобождаването от остатъците от храната. Също така, той има обезболяващо действие. Така. Да. Общо взето, това беше, което аз подготвих за 6 вкуса. Така. Ще се радвам да получа обратна връзка, някакви въпроси, препоръки, нещо, ако искате да добавите. Да, как ви се стори лекцията? Също така може да зададете някакви въпроси. Аз ще се опитам да отговоря. Да.
Лекцията беше много интересна. Велислава, Мариета, за мен беше много интересна. Да, да, това, което искам да кажа е, че не трябва да изпадаме в крайности. А, ведическата култура казва, че на обед, когато храносмилянето работи благодарение на силата на слънцето, на обед трябва да употребяваме всички вкуса, всичките 6 вкуса. В различни пропорции, разбира се, в зависимост от конституцията на нашето тяло. Така. Да. Благодаря на всички. Да, за следващата неделя искате ли да проведем водена медитация йога нидра? Като бонуси към нашия курс се предлагат 2 медитации, когато са наживо, ефектът е по-силен. Вие ще имате, благодаря ви за отговорите. Другото, което ценно, както и другите 2 лекции. Благодаря ви, Весела. Искам да ви попитам, продължителността на медитацията йога нидра е около 40 минути, плюс едни 10 минути в началото, в които се подготвяме и 10 минути след края. В колко часа би ви било удобно, може ли да напишете или сега, или в групата, защото можем да започнем по-късно. В 7, дори в 8 часа можем да започнем, дори в 9. Йога нидра, тази медитация обикновено се провежда в шавасана, в легнало положение. Да, и тези, които се чувстват след завършване на тази медитация, така, някой може да поиска да продължи да спи. Така виждам, Блага, 20 часа, Иванка 19 часа. Напишете и ще измислим нещо средно статистическо. За сега е 19:30, за да не обидим никого. Да. 19:06 часа. Пише Велислава, вероятно сте се объркала. Добре, може да... Да, 19. Разбрах. Благодаря ви. Да, напишете и в групата 19. Добре. Преобладава 19 часа. Благодаря. За сега е 19 часа. Да. Благодаря ви на всички. Да. Рието пише 19, за да си лягаме в 20. Логично. Благодаря ви. Пожелавам ви приятна седмица и до нови срещи. Благодаря. Благодаря, Маргарита. Благодаря, Велислава. Благодаря ви, Весела. Всичко добро и до нови срещи. Лека вечер, Мария.